слабани на опори, прощаване при грешене, посветен душата, бъде възраждан отново за духа, дарвано се на време, благословено тление и избор на живот, защото ти се рекал, благослови богите се и ще бъдете чести на тези дни за душите си. Ти си ни дарил свища, че ще дай духи ви се готви, че с тази вода да се присъствуи прещаваните. В нея за да проявете човек, който следва да устете ми похотя да се обликат в нови, който се обновява по образа на Създателя си. Тъй като се страстна с подобието на смъртта, ти чрез кръщението да бъдат и участници във възкресението ти, и като пази дъра на светия твой дух и бъдеща залога на благодата, да получат награда на горното призвание и да се причистват към първородните, които са записани на небето, тъй да Бога и Господа на нашия Исус Христа. Ходи Твоемо, преклонете главите си пред Господа, Тебе, Господи, благословен Бог, просвещай и освещай всякого човека, градущаго в мир, нині присно и вовеки веков. Не, дайте сега. Помазва се, любимите. Симон, селена радост. Помазва се рабина по Божия Богдана. Кръщава се рабинята Божия Симона. В името на Отца, Амин, и Сина, Амин, и Света Духа, Амин. Кръщава се рабинята Божия Бояна. В името на Отца, Амин, и Сина, Амин. Благословен си Господи Божи, видите ли вижда на благата слънце на правата, такова ти разумее, защо са в нашата направа, защото си помна за спасение, че си дяволите на едномония Твой Син. И Бог наш си ни подарил на нас и останете много ценно чещение в святото крещение, божествено освещение в жертвеното помазание, който сега се благоволил да възлудиш на въпросотените се раби, чрез вода и духа си дали прошка на волните и неволни грехове. Сам ти благоследно владиха се цели, подари ми печата на дарът на светия със силен и поклонен Бог. Да се поклоним и причастието на святото тяло и драгоценната кръв на Христа Твоего. Запази го в Твоето освещение, Твоето православната вяра, избави от лукави от всичките му работи и че спасителността към Тебе пази душата им в чистота и правата, като Ти благогажа за всяко дело и слово, да стана дъщери и наследници на небесното Ти Царство, защото Ти си наш Бог. Твоето мило и спасява и от Тебе слава, даваме със едноне Твой Син и Святия Твой Дух сега и винаги и във веки. Амин. Печат на дара на Светия Твоя. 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 Обличат се рабите Божии.